Предаванията в нашето предаване са платени, а участниците имат равно време да изложат идеите си и идеите на формацията, която представляват. В основата на нашите разговори стои споразумение, което е одобрено от Централната избирателна комисия и е подписано от БНТ и политическите партии и коалиции. Тук е Красимир Каракачанов, водач на две листи на ВМРО. Здравейте. Здравейте. Кандидат за народен представител. Какво ви влече отново към политиката, господин Каракачанов? Тук не става въпрос за влечение. Тези партии, които последните три години управляваха България, както казват хората, не направиха на маймуни. Нали ги изчислявахме преди малко? 8 пъти избори за 3 години. Така че аз мисля, че нито тези, които сега ги призоваваме да гласуват, нито останалите хора им е до избори, но причината е това некадърно управление, което виждаме последните две години, особено последните близо една година правителството на сглобката ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС. Защото те, делейки баницата помежду си, не можаха да се разберат и вкараха държавата отново в избори. Тоест се връщате в активната политика, за да поправите чужди грешки. Ами, вижте, те в политиката човек или има какво да каже, или няма какво да каже. Когато една политическа формация като ВМРО, за разлика от останалите, най-вече тези от глобката, в годините е отстоявала едни ясни каузи и не ги е променяла конюнктурно. Не се е кланена нито на руското, нито на американското посолство, а е обслужвала интересите на българския народ. В края на краища, когато виждаме как държавата отива по надолнището, буквално влиза в поредната унищожителна криза, демография, здравеопазване, външна политика. Вижте днеска демагогията след поредните реформи на Конституцията, които дадоха възможност и за поредния абсурд. Не само при съставането на служебните правителства, но днеска целият български народ ще се занимава с един чисто пиар дебат в парламента за един вече решен въпрос. За това става дума. Крайно време българина да вземе ръцете си да вземе съдбата си в свои ръце, а не да чакат да го оправят от Брюксел или Вашингтон, или другите да чакат да ги оправя някой в Москва. Добре, господин Каракачанов, за да ни обясните вашата визия за нещата, защото това е важно. Визията е ясна. Аз съм казал... Само позволете ми, понеже казахте и едните и другите, какво са направили за цялото това време. Политическия багаж тежи ли и на ВМРО? Защото сигурно ще ви припомнят, че и вие сте били в коалиционно управление. Аз бих искал точно това да направят, да припомнят. За да ви припомня и аз на вас, че когато ВМРО беше в управлението, нещата се случваха по друг начин. Как? Нелегалната имиграция беше спряна на границите. Нямаше я. Защо? Всеки се приписва тази заслуга. Вижте, чакайте сега. Статистиката не го показва. Не. Кое не го показва? Коя статистика не го показва? Нелегална имиграция пред нашата страна е имало последните 10 години. И последните десетилетия като цяло. Винаги е имало. Вижте сега. Всеки може да се приписва какво си иска. Факти има, аз съм сигурен, че и във вашите архиви има достатъчно материали. Когато беше изградена оградата на границата и когато в периода 2017-2021, когато аз бех военен министър, границата се охраняваше и от армията, тези тълпи по улиците на София и на големите градове ги нямаше. Знаете какви това са критиките за оградата по границата? Добре. Още имаме добре. Песни спомени, тогава се пълнише в мост. Не. Оставете ги се. Ма има спомени, няма спомени. Всъщност вие по това време не бяхте водещи. Аз помня малко по-добре от вас. И знаете ли защо помня по-добре от вас? Защото всъщност аз ръководейки армията, знам какво се случваше и моята заповед беше ясна. Да, не обаче като... тогава пък ние с вас разговаряхме, господин Каракачанов. Така, разговаряхме много пъти, но тогава моята заповед беше ясна. Не да се държиме като прима балерини с нелегалните имигранти, а моята заповед като министър на отбраната към войската, която беше там, беше ясна. Не допускане на българска територия. Не допускане. Друга заповед ли издават сега? Извинявайте, допускайте. Нали виждате, че това споразумение, което направиха Денков и Габриел с Шенген, означава точно това. Тези, които дойдат, ние да не ги връщаме, а да ги регистрираме, за да могат да ни ги оставят вечно. Продължавам към тези, които биха казали какво стана, когато вие бяхте във властта. Нямаше нужда от такива дебати, като днешния, за дигане на пенсии, защото помните, че това, което ВМРО обеща, пенсията минималната от 164 лева да стане 300 лева, се случи. Нямаше тези драми в икономиката, дали ще имаме ядрена енергетика или нямаме. Сега правителството на сглобката да си купат индулгенции от посолствата,
подариха буквално двата реактора в Белене и унищожиха ядрената енергетика. Тогава цената на тока не се дигаше, ако помните. Защо? Сравняват се, сравняват се неща, които са били и които се случват. Периоди, които са сравними, правилно. Политики, които са сравними. Правилно. Тогава беше едно, ситуацията днес е различна. Да. И са несравними и партиите, които тогава управляваха, и тези, които управляваха от сглобката. Защото за разлика от ПП-та, ДБ-та, ДПС-та и разни други, ВМРО има много ясна идеология. И тя е не да върти задните си части, било на изток, било на запад, а идеологията на ВМРО да се устоява само единствено от българския национален интерес. Това е прекрасно. Това е тогава, прекрасно. Ако помните, тогава, ако помните, нямаше и тези унижения. Добре. Тогава нямаше и тези унижения от външните ни партньори. Спряхме ли Истанбулската конвенция? Спряхме. Въпреки че тогава посолството пак напъваше. Допуснахме ли тези унижения с Скопие? Не ги допуснахме. Май каза, че просто не е годна в нашия правен мир. Вижте, Конституционният съд, да се стигне до Конституционния съд, е този срещу вас, лицето му на вице-премьер два пъти е спира в Министерски съвет и е накрая на подложи на едно гласуване, при което се видя, че няма единство дори в правителството. И тогава бехме казали на коалиционния си партньор ГЕРБ и Бойко Борисов, ако това влезе за ратификация в парламента, ние няма да го подкрепим и напускаме правителството. А вие виждате тук, че битката е, както чуваме от разни записчета, които излизат, от разни спомени и разказчета, че тук е ставало въпрос за делене на една баница. Стой си кротко, нали, стоейки на коленцата на един от лидерите на ДПС и пийки мазо турско кафе, лидерите на ПП и ДБ са поемали ангажименти да делиме баничката, да си живееме живота. Господин Каракачанов, а вие как си финансирате кампанията? Как си финансирате кампанията сега? Защото това очевидно ще е въпрос, който ще се финансираме по начина, по който разрешава закона. Как? А закона много ясно казва, че една политическа партия може да се финансира от субсидията, която получава, от членски внос, от дарения и от собствени приходи, от собствени имоти. Както известно, ВМРО има и собствени приходи, известно, че има и добре организирана членска маса. Така че да, за разлика от тези партии, които си дигаха заплатите, субсидиите и така нататък, нашата кампания, както виждате, е доста по-постна. Но ние сме свикнали в една кампания да водиме битка, а не някой да ни плаща, за да участваме на изборите. Направи ми впечатление в началото, първото направление, което споменахте, беше демография. Проблема на проблемите на България. Обаче сега струва ни се, че политиците само го споменавате и не се предприемат адекватни и реални мерки в тази посока. Напротив. Какви са ви идеите в концепцията? Ето пак ще ви припомня. Всъщност, една от нашите идеи в този период беше да се въведе семейно подоходното облагане. Въведе се. Тоест, общият сбор от приходите в едно семейство, да се изваждат от него парите за всяко едно дете и да се намаляват данъците на работещите семейства. Аз винаги съм казвал, даже в това студио многократно, българското правителство, българската държава трябва да стимулира грамотната раждаемост на семействата, които работят или които учат, които възпитават децата си, а не циганската раждаемост в гетата. Данъчните облекчения бяха приписани като заслуга и от БСП. Аз това казах, че всеки... В парламента, колкото и да му е нисък рейтинга, все пак има протоколи, има архиви. То не е толкова далеч, преди 6-7 години. Така че това може да се провери. Всеки може да се приписва всичко. То горе-долу на изборите в България последните години стана като на циганска сватба. Всеки обещава и коня, и каруцата. Но фактите си факти. Добре, а кой самия модел трябва да се стимулира? Основният проблем, в тази наистина, основният проблем на България наистина е демографията. И тук не става въпрос само за емоцията, макар че тя е важна, че ние като нация изчезваме. От 2003 до 2023 година, за 20 години сме намаляли с 1,5 милиона приблизително. Застаряващо население. Липса на квалифицирана работна ръка. Гледам ги разните хубостници от сглобката, обясняват какви инвестиции ще привлекат. Е, как ще ги привлечете, като никой няма да дойде, защото в България няма работна ръка? Какво предлагате, кажете? Вие ги прогонвате и с идеите за високи данъци, дигане на ДДС-то. Тъй като времето напредна, кажете, вие какво предлагате? Много простичко. Предлагаме държавата да се обърне към работещите и учещите семейства. Не към неграмотната раждаемост гетата, а към работещите и учещите семейства. Първо, 500 лева при раждане на дете, месечна помощ от страна на държавата за работещи и учещи семейства. За всяко дете еднократна безвъзмездна помощ от 10 000 лева. Но казвам, при раждане на дете, но пак казвам, работещи, учещи, а не семействата в гетата. Трето, както известно, всяко едно младо семейство стреми да закупи жилище, за да може да осигури
Възпитанието... Всичко около финансите, господин Каракачанов. ВМРО има ли демографска стратегия? Естествено, че ние бяхме първите още преди 10 години, които ги изработихме тези неща. И сме ги прокарвали в политиката, когато сме били на власт. И когато едно младо семейство вземе кредит за жилище, нека да погледнем опита, който има в Унгария, политиката на Орбан. При вземане на кредит за закупуване на първо жилище, семейно жилище, не за вили и за други луксове, при второ дете намаление на, т.е. държавна помощ, при трето дете 25% от заема се опрощава, при четвърто дете 50% се услуга. Това е начин да стимулираме и да подсигуриме, да дадем една сигурност на българските млади семейства. Номер, а не да финансираме циганската раждаемост в гетата. Това е парадоксът, който трябва да спре. Но как да спре? Като партиите от злобката купуват същия този цигански вод и работят не за българските граждани, а за финал. Купените си избиратели. Номерът е ясен. Човек като види в бюлетината ВМРО се сеща номерът 26. Добре, благодарим ви. Продължаваме след секунди.